Здравейте, драги зрители! Днес сме в този хубав ден в Тополица, това хубаво сърце, тази хубава хижа на рожден ден на Вероника и Иво. Сега ще интервюирам пенсионерски клуб Белот. Добър ден! Какво правите пенсионерски клуб Белот? Какво играете? Белот играем. Белот, защо? Откъде мислихте името пенсионерски клуб Белот? Не само пенсионерски клуб без Белот. Дальше името на играта беше пенсионерски клуб. Тъй като се съсредоточено разцъкваме. Чакай, разцъкваме прекалено модерен термин. Аз? Добре, имате червени. Поставяме сте от функция по моята фоната. Чедо, аз засадих байкошилата му и едно време играех криница с Лили Иванова, така че моля това са ти риторични въпроси. Тази баба и термобилите едва не са жена ли или? Какво години сте жени? Аз съм разведена. Защо ваша вдовица е тя? Сгътнала в гроба. Аз си обивам всичките. От любов какво може? Чакай, Саши, ще не помогна. Това отношение какво е? 26-30 Ето може да сме ти баба, не секса. 36 да съм. Вълче без сега барам вода ми секса. А вие как се казвате? Доктор Гъзът. На колко години деменцията на памет? Ма няма и толкова, да. В смисъл да други въпроси. Ще ми падне, че не е толкова. Колко време пушите цигари? Или това не са цигари? Аз не пуша цигари. Аз не пуша цигари. Това са цигари, това е и бира. Карай бирата е здрава за кожата за яката. 4 расата на без кожа. Абсолютно. Абсолютно да. Та, от кога пушите цигари? Аз не да, 10 големия тъж. Не, защото няма. Пушили ли с нещо? Не се да броят. Не, в смисъл пробвал съм. Харесва ли? Тогава ни пушихме лозови неща. Здравей! Лайка от на дядо Киро. На дядо Киро. Аз едно време лично пълно. Да. Беше с лечебна цел. Лечебна лайка. А вие как се казвате? Аз се казвам А кой е вашия лав? Армен Бирджи. А кой е вашия песен? Диско, парче. А вие на колко години сте? Тайна. А жена имате ли? Или вие сте жена? Господа пенсионери! Нито отричам, нито се съгласявам. Господа пенсионери, имаме проблем с музиката. Трябва нашия фоторепортер да погледне звучанието. Драги зрители, това беженска, понеже нямаме хардкор метал.